ПЦП пушките не са просто оръжия. За много хора те са комбинация от техника, прецизност, инженерство и постоянно търсене на съвършенството. Аз съм Стефан и това е ПЦП лаборатория. Мястото, където ще тестваме, сравняваме и ще търсим истината зад различните ПЦП системи. Здравейте и добре дошли в първото видео на ПЦП лаборатория. Този канал е проект, който отдавна исках да направя, защото страстта ми към ПЦП стрелбата постепенно се превърна в желание да споделям опита си с други хора. Идеята на този канал е проста: да показвам реални тестове, реални резултати и реално мнение. Без излишно хваляне на определена марка и без да казвам, че една пушка е най-добрата само защото е скъпа. В ПЦП лаборатория ще разглеждаме различни модели пушки, ще говорим за настройки, точност, разход на въздух, боеприпаси и всичко, което интересува един ПЦП стрелец. Ще правим тестове на различни дистанции, от близки групи до по-сериозни стрелби. Ще гледаме не само красивата страна на една пушка, а и нещата, които реално имат значение за оръжието. Как стреля оръжието, колко е постоянна като групираност по мишените, колко е удобна, ергономична и дали реално заслужава парите си. Не е казано, че скъпата пушка винаги е по-добра от ефтината, въпреки че това е горе-долу закономерност. За мен ПЦП стрелбата е преди всичко прецизност и уважение към техниката. Една добра група не се получава само с добра пушка. Трябват правилни настройки, правилни проектили, правилна техника и разбиране. Точно това ще се опитаме да покажем тук. Но да не забравяме, не е на последно място. Много е важен човека зад оръжието. За първия тест ще направим нещо стандартно. Ще видим как се държи пушката в реални условия. Ще изпробваме пушката на 50 метра с лъгове 2,6 грама, регулатор настроен на 150 бара с начална скорост 297 метра в секунда. Ще стрелям с пушка FX Impact M4 с монтирана на нея оптика елемент титан, но за пушката и апгрейдите по нея ще говорим в следващото видео. Само да подчертая, че това е Impact M4 Extended, който се води с дългата цев 800 мм. Пушката е калибър 22 или 5.5. Да. Двеста 98. Да. Направо дупка в дупка ви вкарам, а пак малко е вдясно. Край. Това бяха резултатите от стрелбата. С това невероятно оръжие, бих казал, се представя доста добре. Както казах, в следващите видеа ще направим стрелба и на по-голяма дистанция, 100 метра. Ще видим там каква е точността. Ще говорим за балистични изчисления, балистичен коефициент. В общи линии е това. Днешното видео е заснето с любезното съдействие на екипа на стрелбищен комплекс Vertex, град Казанлък, намиращ се край село Копринка, в близост до язовир Копринка.
Радвам се, че ще работим заедно и благодаря естествено за тяхното гостоприемство. Тук, освен стрелбище, ще намерите оръжеен магазин, така че в бъдеще можем да направим интересни клипчета и презентации на определени продукти в магазина. Приятели, това беше за днес от моя канал PCP Лаборатория. Ако цените качественото съдържание за PCP пушки, абонирайте се за PCP Rifle Lab и натиснете камбанката естествено. Предстоят много тестове, сравнения и практически съвети. Благодаря, че сте част от тази общност.